мене! Това е канал Екосилинг и днес намираме се в Герман. Искам да ви покажа една от нашите работи, която много рядко се пажда в България. Защо? Защото мисля, че след 5-6 годинки хората повече ще почнат да си правят такива ремонти. За какво става въпрос? Бели, такива, пастелни, да? Пастелни тонове стените са. Такива штори. И най-главното, какво искам да ви забележа вниманието, това е пънат таван навсякъде, във всички апартаменти, в цяла къща, не апартамент. Сенчеста фуга по периметъра на този таван. Уникални технологии. После ще ви разкажа какво значи сенчеста фуга. За сега скрития корниз. Най-винаги ние го слагаме бял и има също така и наличност черен. Виждате ли как изглежда Г-образно? С такива масивни, красиви штори. Най-винаги казвам, в интериора придава значение шторите и светлината. Магнитната релса вградена в тавана. Също така. 48 волта. Както искаш си го пускаш, може дори да си сложиш някакви димиращи са тези осветителни тела. Уникално ще е. И висящите. Две висящи полилейчета. Едно и второ. Пускат се като до леглото са така. Декоративно, захранено с максимално минимално ринч, да стане просто като деликатна история. Това е всичката работа. Екосилинг за вашия дом. Стараем се, правим като за мама.